Над 400 са участниците в надпреварата, която се провежда за шеста поредна година. Свои рисунки изпратиха деца от цялата страна, както и от Испания, Италия и Франция. Мили деца, ще започна с това, че сте изключително талантливи. И се радвам, че и тази година имаме около 400 участника. И представете си, от всички 400, вие сте първи. Отличени са 9 деца от 3 възрастови групи от жури с председател професор Ростислава Тодорова. Много трудно нещо е да оценяваме рисунките. Всички са чудесни. И всяка година, 6 години подред, това е много сладък момент, много емоционален, много мил и едновременно става много труден за нас, всички колеги от журито. Наградата на публиката получи рисунката на петокласничката Дивна Георгиева от средно училище Сава Доброплодни в Шумен. По традиция с 30 от най-добрите детски творби ще бъдат изработени електронни поздравителни картички за Коледа и Нова година от името на кмета и кметския екип на община Шумен.